Дизайн каталог онлайн предлага пакети данни от водещи производители. Тук графичният интерфейс е модернизиран и имаме по-ясен изглед за възможните производители и предлаганите от тях пакети данни. Както виждаме, вляво са производителите, а вдясно пакетите данни, които те предлагат. В описанието на пакета данни има какво точно се съдържа в дадения пакет. А тук в InfoSheet ние може да видим абсолютно всичко, което се съдържа в дадения пакет. Може да се изберем производител, на който искаме да изтеглим пакет данни. Избираме си производителя и си изтегляме пакета данни. След изтеглянето на пакета, данните са автоматично добавени към нашата база данни. След като импортирането приключи, данните могат да се достъпят през елементния менеджер и да се използват директно в CAD.